Започвай. Здравейте, Бибокс, аз съм Архитектрон и това е проектът на Ultra Survival, но не знам кой епизод е, първи или четвърти. Да, мисля, че първи. Тук с мен е Зумаранг. Здравейте. Да, ще правим поредица. И сега ще изправим ферма за Дини. Айде да започваме. Аз ще направя твинкска. Редстоун. Семена. Ма ние нямаме такова. Чакай ще направя. Също... Ние нямаме и хора. Ще направим. Ладно ме. Имаме хора, бе. Да ви кажа, няма... също новата новина, направихме се, че такова, крафти, Enchanting Table. Ето сега ще И Ender Chest. кажа как. И така продали, така. Развихме се доста в последните време. Ние отдавна го имаме по-скоро гора вами. Нали? Но най-после реших да почна проекта Ultra Survival, да почна да снимам към този город. Така че на кефи. Гледайте си профила също и на Зумаранг, както пише в Зумаранг. То ще има в описанието. Също групата ми малко да се каже. Не, групата на един приятел, то всъщност пак му Арек. По друго нищо. Аз ще запълня тук да пичим. Ще оправим. Само 8 реда ти не май ще правим. Аз ще ги оправя. Шиеркенти. Чуля. Добре. Само 8 писа направих, защото нямам повече ресурс. 8 писана ли? Но с писана. Еми да координета. По-бързо. Да. Нямаме редстоун. Нали ще ходим после да копаме. Да, докато намерим редстоун. Не съм празен. Поел чемпионат. Мината. Аз тук малко ще разчей. Да го направя, тук малко не се надявам. Намерих мина. О, крипър! Омага! Айрон. Аз им айрон намерих. Браво! Добре, отбрасвам. Само на 47 ниво съм. Трябва 6 или 12. Но ще направим с пясък, за да по-бързо Знае какво намерих. Гравел. Това е най-редовно. Нали? Ако му сам гравел да има
Арми! Добре. Намерих кола. О, Арисон. Готово? Да би взел форчен кирката с мене. Защо? Не, ще се взема. Тук храна се направи, тук всичко от животни. Храна не трябва. Айде, Взем една форчен тройка. и аз ще дам малко да купам, докато ще направим. Да, намерих такова, намерих кол и такова намерих редстоун и редстоун намерих диаманти. Не, сериозно бе. Да, ма не ги изкопах. Що? Аз сам кола изкопах. Взема форчен кирката. Да, този ми е по-повече. Да, ето ги е. Чакай да ги видя. Не, аз рисувам. Дъма. Диаманти това. 2 пусна 3. 3 бе. Колко ще? Колко имаш тебе? 0. Значи, 17. Ох. Малко ще колко ми да. Ти на малко нагоре ли? Аре, тръгвам тука. Ай, къде хард, тръгвай само. Рисувам. Чакай, не купай, спри! Форчен кирка. На. Отгоре, тебе чакай. Аз имам форчен кирка, бе. Ти на тип трябва да още писаме, нали? Да. Да намерим нещо интересно. Кол, не е много полезно. Диаманти. Ай, ти ме наразява, аз не намерам. Вижте. Садка. Аз само напред да купая. Ще е такова. Рисувам. Редстоуне. Ого, редстоун, брат. Ко? Форчен тройка, човек. Как купа? В Хардкрафт една кирка не може да оцеля с форчен тройка. Имаме, успя да оцеля, ама. Такива хубави кирки не им запавам, Тука, да. Три кирки така оцелих форчен тройки. Да, пък там само на брейкинг. Брейкинг, да, и то е. Знаеш каква ми е добра? Айрон кирката. Но маки. Пак ли диаманти, бе? Аз тук се късам да намерям диаманти, бе. Ще купая напред. Имам 38 диаманта в мене. Рисувам. Редстоун, брат. Вау. То и аз рисувам. Имам 6 левел, като си на 30 пак се И по-късно да направим своя ферма тук. Къде? Своя ферма да направим. Аз не знам как се прави. Аз знам. Добре. Айде, стига де. скоро то още да се го разбирам. Айде. Утре survival. Мега. Още е рано. След няколко ни дена пък- или седмица ще правя клипс, нови клипове, вече почвам нова поредица. Америко. Random Survival ще почнем.
Още диаманти. Ще диаманти, бе. Тук ми там колко. Такива, защото ще дигна левия. Аз съм 13, кой си? 8. Сега питам 44 диаманта. Май дощо. Май ще ми свърши айранта. Това е ганто. Но, макити. Аз имам една дума в мен, искаш ли? Да, аз мога. Една чопната една. Еми, той аз съм на енчанта имам. Имам срещу две енчантници. На Breaking 3 и F64. На странното. Видите, левел с един стати 50. Извей при мене, да купаеш. Това, че тук е при мен е пълно. Ай, тук. Ох, чао. Че ще ме заволяка. Трябва ли? Тръгвай, аз това. И аз аран. Ред. Както винаги. Да, бе. Да, най-хубавото нещо. Нали? М. Най-хубавото нещо колко е. много. Начи. Бе, колко много редстоун вече имам? Мани, 1, 2, 3, 4. 5 стака редстоун. Ко направи, бе? Аз имам един Аз стак лях 300. за малко редстоун. За малко след. Ами Fortune кирката, тя много помага. Още рестон, още рестон. Да, скат мина, тук е по-бъркам всичко. 10 левел. 50 е. 10. Аз съм 16, 17. Много бързо е. Бе. Виж кирката какво прави. Виж я мойта. Направо тук. Виж я, гледай. О, Бей пак айран. готвит. Бей пак айран, бе. Чакай. О, редстоун намерих. Чакай бе, аз имам Fortune. Престани бе. Пак. Айде се махни. Ох, какво ще ми каска само. Дай не мога. Ой, дръпни. Престани бе. Махни се от мене. Вземи две търпа, бе. Ой, дръжни се, бе. Оф. Ай. Не вярваш тука, ей. Лагна ми успях да изляза. Благодаря. Благодаря, гаден лак. Що се буташ при мене, бе? Ами аз какво да направя? Купай само твоя страна. Лапа. Ой, Запомня. чак си... Чак си издръся фалата, ей. Обсидиан не мога. Да, бе, ще го съберем, бе. Аре. Имаме 32, помисли так имаме. Чакай да спра водата малко. Не, чапа на водата. Уфа. Да не модим. Сорена. Съм паднах в лавата. Добре, че... Ай, пристав, давай. Да се ски кирката, ски. Чек се. Тихо ще спреш, ама. Виж ми кирката. И отдолу лава. Долу лава падам. Чакай. Ай, спря. Долу лава ли е? Бъди готов да изтушиш. Падам. Закон е то обсидиан, бе. Имаме 32. О, лапис озу. Майко колко е... Тъпов, да разма вече. Лапис озу. Малвой, чак се издасе в малата. Ти си добре, аз нямам геймот. Сега какво правим тук? Аз направо ти тук трябва напред. Ресон. Искам, тук ще тръгна.
Тръгваме. Сотово, диаманти. О, айран. Опа. Аз намерих диаманти. Само за диамант. Само диаманти. Ого, колко диаманта. О, 55 диаманта имам. Майко, идвай, веднага при мен. Рейдсон, лапи, Какво е? Еми при мен има много ресон. ма лапи си ма. О, Офа, как се сраси в обрата, майко. Ендерман ма би. Ендер перва. Каквото е? Идерман ма би. Сега те тук напред, като трактор. Бих искал офишен с птица. По-бързо. Още един диаманчик го струпчих този път. Тук бъкно с диаманчик при мен, човек. Зомбито! О, Само виж как купая. О, год. Брат, надразен човек. Там ви е вика. Хич няма време на брат. Да, шмаска. Лапи. Да чекна няколко код почна на облицало. Валила се. Аз съм 22. Почти края. Аз имам една борчанка. Накъде влезе? Накъде тръгна от? Защо не ми кажеш, че е мала, бе? Въех се сръсих. Иди, бе. Въех учим беше сета. Ета. Въех ще се засипат. Ето я. Аз имам малко. Аре от тук напред, бе. Диаманти. Иди, бе. Абе, аз как не ги виждам по там така, брат. Не ми тръгвай напред, така да скопа и ще намериш. Не може да Майко! Ела така где? Стаки 38. Май ще фърлям. Тук не може да се размини, бе. Само лава. Слайм. Слайм? Тук някъде има слайм, да. Виж падат букуци. Ето го. Ооо! Пада. Сеш, чакай. Сутинг мече ме. Сутинг трябва да се бият, да пускат слайм. Чакай, аз зафърлям букуци. Чай се. Сега тук махам кавостона. Идваш ли си гориш кавостона? Сега... Чакай Тука- само да ям. Аре, че... Сега после пак съм по. После Аз ще тук вземам си фърлям снимаме букуци. един клип на там. Фърляме Сега- едно букуци, не трябва едно. За коме? За коне? О, сега тук пак се набъвам букуци. Го
Не, тук си купава и така разнообразно от намеря. Така е. О, айрон. Не, че аз се па на фата. Това е тръгваме на страни. Това е тук някаква грама на дука ще направя. Човек, едно грама на дука искам да направя. Сега ще го направя. О, ще дука направих. О, айрон. Айрон. 17 лева! Скелет! О, да, да, да. То ще стане още. Да. Чай, ременех си обрал бутсите. Да. О, лапа. А, год. Имаме много год вече. Да, ни вкъщи колко много год, че имаме вече видяли. Кога събрахме няколко сака год, бе? Как ще западна? Сюда. О, аз намерих. О, Стириан. Под... Вода! Това хищни взима кърпе. Ти взима геймод, гаден. Бăi, знаеш какво е? Аз паднах... Аз нямам да си пусна геймод. До края на долу. Аз съм паднал до бедрока. Ари излиза там. Вей. Мама, добре, че и той. Сетаме. Виж бе. Кой го чупил Не го ще аз си падна сам, имаш дърт. Долу. Имаш дърт и ти. Бати. Живе. Степчо. Чакай, спри. Сега ще ги изкупам сам тук някак си запушим, не знам. Долу лава има. Знам, че има лава отдолу. Не, диамантите. Чакай, не ги купай. Гамна, шибана, дърта, лава. Долу има лава. Казах, човек. Казах, човек. Аз имам... Казвам, браво. Бе, диаманти, пак ги оставя. Да, аз и малко диаманти имам. Съди слави, бе. Факт, после такъв е, мое Protection 3, каска ме Protection 3, ако е Infinity 1, Respiration 3, всичко другото е Protection. Всичко друго е Protection 3. Protection 4, резница ми Protection 4, да ще ми се пава Protection 3, ще е добре, и бутушки като каската. Абе, да ще ми са добре, фаяр. Пак ли бе? Ай, кой? Само ни ми взима кръв, бе, само не пърте. На мен сваля каската. Аре. Пак пава. Стига ми нервай така, бе. Знаеш какво е гадно? Бачиска само лава.
Еми, какво искаш, ама? Цветя? Трапеца, Е, пак по вода. Аз съм махам тук и изява сам си бесета. Който има, ти ли си го такова? Двамата? Ай са ай напред. Айде дай. Не, ела, от тук почне. Къде съм аз? Не съм напред. Голд. Редсон. Айде сега айрон, айде сега да спрем това. Другия епизод сериозно ще го. Чакай. Още малко да ми докъде стигнем. Гага. Другия епизод ще Ай, шо. направим фермата за дни. Защото ще имаме пъти. Също и Да. ще имаме и такова ливър, да, и готово ми стилно. Пътио! Аймон, там. Спря ли? Пикион, прекален. Ай се махаме. Вой, сега се махне от. Аре, дай. Аре се махаме. Вой, хучи съм сунус. Освен един начин е, брат ми взима от догоре. Значи, друг начин. Чакай. Друг начин е мой, нали? Аз виждам къща, сега една. Ай, Не, ще намеря пътя. ще се телепортна. Чакай, аз ще ви откъде мина. Ай, телепортвам. Чак се. Не, чакай. Мен кирката ме е силна, ще се кача догоре. Добре. Ще ме стана с дъмата и другите. Едно дъма съм взел, редстон... Други купи. Такова други разни. Ти казах. Бе, колко год. Операме и... Само не трябва да следвам до края. Да. И мисля вече да спирам клипа. Другия епизод ще довършим. Ще направим фермата за Дини. И това е. Айде, чао. Кажи едно чао, бе. Чао,